Левски победи ЦСКА с 1-2 при Родените през 2002 година. Срещата се проведе на един от терените в комплекса Царско село, а полувремената при тази възраст са по 35 минути. Като цяло през срещата, сините бяха по-дейният отбор и закономерно откриха резултата в 14-та минута чрез Мартин Петков. Малките левскари продължиха да играят по-добре, но атрактивен удар с задна ножица на техен футболист мина покрай вратата на Шаламанов. Така дойдоха последните минути на първото полувреме, когато левскарите вкараха своя втори гол. Точен този път бе Александър Мицев, който довкара избита от вратаря топка. При резултат 0-2 двата отбора се отеглиха на почивката, а след нея бяха извършени множество смени в двете единесеторки. В началото на вторите 35 минути Левски продължи да е по-добрият отбор на терена, като 9 минути след подновяването на играта прехвърлящ удар почти от центъра мина близо до целта. Въпреки по-добрите действия на сините, 12 минути след подновяването на играта, главният арбитър даде спорна дуспа в полза на ЦСКА, а застаналият за топката Димитър Михайлов не остави шанс на Алекс Иванов и намали изоставането на своя отбор в срещата. До края на матча левскарите имаха още две добри положения, като първо след хубаво изпълнение на пряк свободен удар, вратаря на ЦСКА се намеси подобаващо и спаси своя отбор от нов гол, а в заключителните секунди на матча сините удариха и на прячната града след силен удар извън наказателното поле. Така Левски събра 6 точки от първите си два матча, а ЦСКА остана с 3. Добро спасяване на вратаря на ЦСКА. И два! Браво, Марко! Гол вече изгоди, гледай тук къде седи! Тони! Гол! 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 Гол!